Ертел, ма. Ертел. Телевизия. И бах ти светофарите аз. Оня път беше по-различно ли бяха колите наредени? Не, бе, той е... Дето... Нови от магазина? Другата страна е оказион. Мен оказиона получи ми хареса. И каква имшестица имаше там, брат? Бах, майката. Майката, брат! Да, пусни някой песен от там, липсваш ми, лега. Пусни ме за душата е така. Батко прави клипче на... Да е ли? И не ще я пусни. И къде правим разходка? В кой квартал сме, я кажи? Де да знам тук какъв квартал. Имбике, ние сме точно до салона на БМВ, оказион. И само с БМВ-та се занимаваме. Ето. Да му се ебал на БМВ-то отгоре на капака. Много сме грозни, брат. Душманите, нали? Щом пуши Малборо, значи имаме пари. Значи ни чакаме СПА-са или социала да бъде. Радио. Кой е радио, брат? Носталжите ли? Да, носталжия не е. Не, не, ръжи.